цената на тока в Англия. Чарта на цената на тока в Англия е като на истински Dogecoin. Чек, вместо да занимавате Shiba Inu, трябва да лонгвате цената на тока в Англия. Гледайте какво става въпрос. От близо 20 до 280, 15x. 15x. Лудница. Лудница. Трябваше да купя повече електричество и да го държа. Цената на газта в Англия е параболична, почти 10 пъти по-висока от преди една година. Отвоюва се последните седмици. Трудно ни е да си представя последствията от това нещо, като хората, които за хората, когато дойдат по-студените месеци. Моля, гледайте за какво става въпрос. Парабола. Това наистина е, това се нарича парабола. Holy moly. Holy moly. Oh my god, че. Лудница.